Здравейте! В най-дългия ден за годината, през 2024 година, отново сме на гости при Бай Георги в село Полето. Виждате огромните гроздаци. Днеска е 20 юли. Здравейте! Добре дошъл! 2024 година почваме да поглеждаме. Преди малко Бай Георги спря с пръскането, стана още в 5:30 и привърши. Пръскането става само в хладното, иначе вечерта на тия температури всичко ще иде на кино. То се вижда по резултата. Да, да. С какви препарати днеска пръска, Бай Георги? В момента пръсках само младите лозички. Само ето младите. Хелоина. Ето го. Хелоина. Ах, милинки, какъв е хубав, само красив. Да. Пръсках с Делан, Байфидан и Валмека, само младите лозички и плюс присадените от господина, който навършва един месец и ще видите какъв е резултата от неговия труд. О, точно днес става 20 или 20, не, точно 30 дена. Да, точно 30 дни. Да, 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 да. Не се бях замислил върху това. Какво става на въпрос? Ево, тук може да минем. Това са на 8 юни. На 8 юни? Ето, ето. Виж. Даже и на пъпка. Единия сорт беше много тъничък. Ето го резултата. 25 см. И кой го присъжда това, Георги? Кой си го може, си го може. Господина. Господин Войнов? Кой е той? Марик, лека ръката. Какви са хубави дълги станали, мали. Значи около 30 см. Всичко е тръгнало. Мали, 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 мали. Гледай, 40 см. Това е на 8 юни. Две пели, това е 50 см. Да, да, да. Всичко е тръгнало. Всичко е тръгнало. Супер, супер. Браво. Сега ще идем на другата, които са почти метър. Ето, въпреки това, жестоко съм я съкратил и реших да сменя сорта. Не ми харесва. И затова сложихме 3-4, които са вече над метър. Ето ги. Тук ти от 8 май ли са? Не са необходими. От 8 май ли са, бе, Георги, тези? Да, да, да. Ето. Не, на 8 юни. На 8 юни? Да. Ето тук почват вече да надебеляват. Браво, браво, браво. Ами гледай брав. Тук. Сливенската перла, гледай какъв въпрос. Това е изкарало от тука, 8 тука. Юни. Да, Гранд При и така нататък. Не е нужно да се... Браво. Ето ги тук. Браво. Всичко е тръгнало. Ето Гранд Прито, гледай какъв. Ай, Гранд При е тръгнало. Ето. Тази година имаме добра успеваемост. Да. Браво. А тук виждахме черницата кебапче. Да, черницата кебапчето, тя достатъчно още миналата година е пресадка с 25 см. Подарък от Йордан Радков с от сърце ми я подарил. Така че... Поздрави за бай Йордан. Да. И, може и, е по-малко от да, мене, но... И сливата шарафуга. Нема, 50 шарафуга? Да, шарафуга. Не го гледай, това е брав, друг надпис. Браво, браво. И това ще ми покажа, да, нагледно. Тук трябва да покажем примерно ей тази пъпка, която се опитва вече да тръгне. Виждаме две пъпки. Не го покри своевременно. При положение, че тръгне едната пъпка и подгоре, ако не е покрита от слънцето, подгоре, не се притеснявайте. Винаги има още една пъпка, която е пъпката за култука и тя ще спаси положението. От другата страна може да погледнем, ето тук да видим, че са тръгнали и двете пъпки, бе Георги показа. Основната пъпка е тръгнала и другата пъпка е тръгнала. А, има и реса. Да, да, да. Грозда. Ими може малко да се пензира и... И тук е тръгнало, всичко е тръгнало. Мали, браво, браво. Това, това можеш и двете да ги снимеш на едно. А тук виждаме, че Бай Георги е слагал чаршафи, чадъри. Наложи се да го засенчваме, тъй като в началото ми почти всички ми изгоряха. И сега вече след засенчването се получи над 60 см. Тук ето и включително кишмиш лилит, който е един от най-новите сортове. Тук на две места. Така че... А, наистина? Да, да, да. Лилите тръгнаха. Това е точно един месец. Ето и ниското там.
всичко тръгна. Обаче поливки редовно и засенчване. Защото на тези температури вчера 38 градуса, просто ако няма засенчване, резултата е нулев. Наистина. Ето ги всичките. Всичко е топ. Как ти е пахрумнало да сложиш пердетата? Пердетата, да спаси с положението. Това е чадъра, които от децата щупени, щупени, ама това не се хвърля инвентара. Винаги намира приложение. Да. Е, сега ще идеме там. Бе, Георги, а тук сега виж как някои сортове изкарват много култуци от присъдици. Така, да дръпнат малко от 3-4 см. След това само ще ги пензираш. Връчетата, да. Да. Защото ако евентуално, както хвана преди една седмица градушката, ако не беше покрито, всичко отива на кино. Затова правилно. Не бързам да ги пензирам, тъй като... Да имаме резервни, да. Страх лозе пази. Да. Така да. Му казват старите хора. Да. И още една, която е за уникат, който, значи, заповядайте тук да видиш твоята работа каква е. 50-60 см, всичко на 100%. Мали, тогава с мерак съм ги мушкал. Да. Потомък, ризамат. Всичко е тръгнало. Изкарали са, даже и реси имат. Мали, мали, мали. На 100% дозата. Тия украинците да дадат и руснаците да видят какви са останали техните калеми. Всичко е тръгнало. Само сега остава, не ми остава време да ги превържа. И тук си свадал чадъри. Ами, да, плажните чадъри ми свъртиха. И на баба Дани пердетата. Да, ами от децата, къде е останало това, всичко, това не се хвърля. Добре, бай Георги, ти, например, насам на тези присадки оставаш ли им ресата или не, после съкръщаваш? Не, почти две трети го махна и оставам да видя някой евентуално да не ме е подлъгал, защото се случва много често това нещо. Да се убедиш какъв е сорта. И затова си записвам всичко, кое откъде ми е дадено, да. За да можем да си приключим. Защото първата година по принцип не оставаме много реса. За да се претоварват калемите. Ето ги двойната пъпка. Гледай какво става двойната. Прекрасно. Обаче не бързам да ги махам, тъй като... Прекрасно. Сортовете не са нужни да се казва, да не се изкуши някой. Наистина. Имаме голяма успеваемост тази година. Още значи на 20. Още на, значи, 3 лози са на 20 присадени. Това са над... Точно един месец. 70 присадки, да. Браво. Всичко справили сме се отлично. Да, ето ниско няма. Всичко е тръгнало. Да. Служили сме по 20 калеба и 20 са тръгнали. Но своевременно изчистване, тъй като през ден, ако да, не се мине, да. Собственото дърпа. Що израсна е спяща пъпка, всичко се чисти. Всичко се чисти веднага. Запомнете го това, защото винаги отхвърля чуждия орган лозата. Старае се да запази своето. Така че това е много добър съвет от бай Георги, да помнете го. Винаги чистете всичко поникнало, което не ви трябва. Ако нямаше, до сега всичко беше загинало. Изгоряло. Ама верно са изкарали по 60 см, виж колко са дълги. Мали! Ето може да снеме само един ред. Ето това е работата. Прекрасно. Майстора се е справил отлично. Всичко е привързано, всичко е очистено. Браво! И тогава, бай Георги, да поздравим всички лозари в България и... Живи и здрави да са и колко труд може повече, защото лозето не иска молитва, иска мутика. Да. Така е, да. Живи и здрави. Чао в най-дългия ден за годината. Днеска е слънцестоянието. Пращаме ви поздрави от цяло полето с бай Георги. Чао, до нови срещи. И пишете коментари и поставяйте лайкове, младежи, да не забравите. Това хубаво лозе заслужава много лайкове.